Здравейте, мили хора, надявам се да сте добре. За съжаление, това ще е едно малко по-различно клипче, защото може би сте чули, може би не сте, но преди няколко дена беше задържан шеф Андре Токев, защото е шофирал в нетрезво състояние. И аз наскоро, между другото, вчера видях клипчето и иска да го споделя с вас, в случай, че вие не сте го видели. В което пада дори едната гума. И той продължава просто да кара своя пикап. И хвърчат искри дори от джантата. Той буквално кара по джанти. Съответно там спира и неговият пикап и там се появяват и полицаите. Но нека също така да видим как се е развила и самата история. Ето от един уебсайт видях тази информация и тя е, че Софийският районен съд не уважи искането на прокуратурата за постоянен арест. Точно така, те искаха да му лепнат постоянен арест, но вместо това го пуснаха под гаранция от 3000 лева. Токев бе задържан за шофиране в нетрезво състояние, управлявайки пикапа си с пукани гуми. Сега Токев има 10-дневен срок да внесе гаранцията. Тези 3000 лева, той има 10 дни. От новината е публикувана 3 ноември, значи той има до 13 ноември да внесе тези пари, ако вече не са внесени, между другото. Ето тук дори може да видите снимка. Вау. На Андре Токев в съда. Такова нещо не съм виждал преди. Със сигурност е той, вижте отзад прическата му. А Токев е казал: съжалявам за постъпката си. Покрай пандемията не знаех какво се случва и бях много объркан. Моля да ми бъде наложена по-лека мярка от задържане под стража, каза Токев пред съда. Точно така, тестът му с дрегер в неделя е отчел 1,9 промила. Аз между другото се поразрових малко в един друг уебсайт, защото ми беше интересно какви са класификациите на промили и така нататък. Съответно, колкото повече сте пиян, толкова по-стриктна глоба ще ви бъде наложена. Например, тук пише, че първата уредена в закона граница за шофиране след употреба на алкохол е от 0,5 до 0,8 промила. Аз между другото не съм чел точният закон, така че приемайте тази информация както аз я виждам. Може да не е на 100% вярна, но може пък и да е вярна, но няма значение. От 0,5 до 0,8 промила се счита вече, че шофирате в нетрезво състояние и съответно се отнема книжката за 6 месеца при такова провинение и се налага глоба в размер на 500 лева. Също виждаме, че има и следваща степен, 0,8 до 1,2 промила алкохол в кръвта. А това, тези неща, между другото, сега не са толкова важни. По-важното, което според мен е, че ако от 0,5 промила в кръвта, което не знам колко бири са това, може би половин бира, не знам и аз. Но къде са 0,5, къде е 1,9? Дори имаше някъде статии, където пишат после, че се е било отчело 1,7, но дори 1,7 да е било, дори 1,5 да е било, с цял промил повече е било алкохолът в кръвта му. Но по-важното, което сега стигаме до него, е, че прокурорът изтъкна, че той е бил съден за същото престъпление през август 2019 година, през февруари. Следващата година му е била върната шофьорската книжка. Шеф-готвачът е имал многократни нарушения на закона за движение по пътищата. От прокуратурата изтъкнаха, че има свидетелства за неадекватно управление на автомобила по силно натоварен маршрут. Защитниците на Токев изтъкнаха пред съда, че той се грижи за прехраната на 25 души от неговия персонал и плащат наемите на 3 заведения. Те посочиха, че няма опасност той да се укрие или да извърши друго престъпление, а при задържането му съдействал напълно на полицаите. Това всъщност наистина е много важно, че е съдействал напълно на полицаите. Но по-важното сега, когато прочетахме преди малко за 2019 година и задържането му тогава, по силата на сделката от 30 август, готвача няма да влиза в пандемията, освен ако не престъпи закона за следващите 3 години. И по-големият проблем за него е, че е нарушил закона в изпитателен срок на условната присъда за същото престъпление. Ами да, това наистина е много лошо, защото все пак той е бил в изпитателен срок. Хайде да не, да му е бил изтекал изпитателен срок и така нататък. Но аз между другото не искам да се явявам като съдя или пък в никаква такава роля, в която да обвинявам хората или пък да ги укорявам. Когато има готвачи, които се правят гафове в кулинарни предавания, това е едно, защото това са просто реалити програми. Но когато става въпрос за истинския живот, това е много по-различно. И аз единственото, което мога да кажа, е, че съм дълбоко разочарован. И мен ме вълнува тази новина, защото това е човек, който е в моята сфера. Знаете аз колко много съм запален по готвенето. Знаете, че аз с правенето на собствени рецепти и с реакциите супер много се забавлявам. И никога, особено толкова известен готвач, когато извърши нещо подобно, не е нито хубаво и за имиджа на самият него, и за ресторантьорският бизнес като цяло. И сега всъщност настъпва най-важната част, а именно вашето мнение.
Кажете ми вие на какво мнение сте, какво мислите, вълнува ли ви това, вас толкова ли ви шокира клипчето колкото мен, защото аз до сега не съм виждал на човек, който му пада гумата да продължава да шофира и то по джанти. И искам да обърна внимание, че още в самото начало, пък и дори може да се спори, че в голяма част от самото клипче, което видяхме, той можеше просто да спре в страни. Нямаше отбивки, доколкото аз можех да видя по шосето, но пък бордюрчето не беше твърде високо и той просто можеше да си свие вляво и да си качи пикапа, защото това е доста сериозен пикап, между другото. И да си изчака там, за да дойде път на помощ или пък някой друг да му помогне и така нататък. Не беше задължително да продължава да шофира и да стигне чак до кръстовището, където наистина трафикът е толкова по-голям, отколкото в крайпрътното шосе. Но както и да е, това е всичко, което аз исках да споделя с вас. Но наистина оставете един коментар, ако това ви вълнува. Аз супер много искам да разбера какво е вашето мнение, така че както винаги, очаквайте следващата реакция на кошмари в кухнята да кача утре. И още един път, бъдете внимателни по пътищата, никога не сядайте зад волана, когато сте пили. Бъдете много внимателни и винаги е най-лесно един човек да се укорява и да се вини, когато е извършил нещо, което не бива да се прави, така че аз няма да си го позволя това нещо. Единственото, което мога да кажа в заключение е, че се надявам той никога, никога, никога повече да не го прави това нещо и това да не е един вид, как да ви кажа, да не му опетни името и целият завет, който той остава след себе си. Та просто се замислете какво става с MasterChef, дали той ще участва, дали не. Сега не знам, може би във всичкото нещо да се забрави и да се върне в следващия сезон, когато има следващ сезон и всичко да си бъде по-старому. Но знае ли човек, всичко може да се случи и според мен стига той да няма повече такива инциденти. Нещата рано или късно ще се оправят. Така че както винаги, много благодаря, че се присъедините заедно с мен. Пожелавам ви весел, щастлив и най-вече безопасен ден и ще се видим и утре. До скоро!